Ретроспективната изложба представя 20 творби на Борис Денев. Стуш, пастел, молив, графит и други техники, платната на художника са доказателство за таланта и склонността му към експеримента. Всяка година, в дните около рождената му дата, изложбената галерия, носеща неговото име, показва и неговите творби. Миналата година представихме публикации, негови публикации в пресата, поради които част от тях предизвикаха и са предизвикали, т.е. на времето, и неговото арестуване и лежането му в затвор. Т.е. имах предвид неговите фейлетони, които е писал. 6 месеца изкарал в Софийски затвор, 6 месеца в Дупница, в лагер, и е било забранено да рисува на открито. През този период той се насочва към перспективата, свободната перспектива, и създава два такива учебника по перспектива. В изложбата, посветена на 137 години от неговото рождение, има творби, в които той използва точно тази перспектива, както и графики, създадени чрез експериментални техники. Някои от творбите, които са направени с специална четка, той е обичал да експериментира, и запознавайки се с един тетевенски майстор, който го научава да се прави четки от любова кора, тъй като те са по-капилярни, отворени, и той успява да се направи такива четки, и в изложбата можете да видите също изпълнени творби с такава техника.